Здравейте, аз съм Антония Валентинова, от град Перник съм и уча медицина в Софийски... Глупости, университета не си знам! Уча в Софийски... Така. Здравейте, аз съм Антония Валентинова, на 22 години съм, от град Перник и съм студентка в трети курс по медицина в Медицински университет София. Моите приятели биха казали за мен, че съм най-голем ентусиаст, когато познават, тъй като мога да заредя с положителна емоция всяка кампания, с която се захвана, както и да внеса въодушевление в останалите им дела.